Инвестициите в напояването – ключови в земеделието за 2016 година. Фирма Valmont Irrigation чрез своята марка Поливни системи Valley представи иновациите и тенденциите в напояването за 2016 година пред екип на Трактор БГ по покана на официалния дилър фирма NIC. Инвестициите в напояването се очаква да бъдат много атрактивни през 2016 година, когато се очаква прием на проекти за напояване по инвестиционна мярка 4.1 на Програмата за развитие на селските райони. Valley е марката, с която за първи път е започнало производството на механизирани напоителни системи в света през 1946 година. Всеки един компонент, който в момента се използва от наши конкуренти, за първи път е бил направен от нашата компания. Ние сме първата асоциация на фермерите. Когато става въпрос за напояване и с гордост, можем да кажем, че притежаваме около 50% пазарен дял в световен мащаб по отношение на напоителните системи. Предвид богатия опит на компанията в разработването и проектирането на напоителни системи, днес Valley могат да се похвалят с голям набор от избор на продукти. В България се предлага цялата гама пивотни системи с марката Valley. Прецизните технологии все повече навлизат и в напояването, като Valley успешно интегрира иновативно управление на пивотните си системи чрез AgSense и Valley TrackNet. Тези иновативни продукти дават възможност на земеделците дистанционно да управляват пивотите през интернет, мобилен телефон, смартфон или таблет. Нашата цел на този етап е да се развиваме успешно в цяла Европа, тъй като компанията е базирана в САЩ и там сме успели да достигнем максимума на пазарен дял. Сега искаме да приложим утвърдения модел на качество и в държавите членки на Европейския съюз. Напоителните системи са една прекрасна инвестиция, що се отнася до България. Сега е изключително подходящ момент за инвестиции в напояване заради субсидирането от Европейския съюз. Безспорен факт при напояването е, че то не само повишава добива, но също така възвръща многократно инвестицията. Инвестициите в напояване се възвръщат в различен срок, който зависи от отглежданите култури. Нашият опит показва, че за култури като царевица и соя, инвестицията в системи за напояване се възвръща между третата и петата година. За зеленчуци още след първата година. И трябва да отбележим, че тази инвестиция продължава в рамките на 30 години. Официален дилър за България на напоителните системи с марката Valley е фирма NIC. Много съм доволен от съвместното ни партньорство с фирма NIC. Те са изключителни млади хора, с голям професионализъм и потенциал. Познават в детайли техническите параметри на всяка система и е удоволствие да се работи с тях. Надявам се в бъдеще да развиваме успешно своето партньорство. Повече информация за всички продукти за напояване Valley може да получите от фирма NIC на телефон 02-97-44-333 или в интернет на nic.bg.